Много често, когато избираме почистващ продукт или козметика, нашият избор до голяма степен се определя и от техният аромат. Дали обаче е добре да променим този наш потребителски навик? Здравейте! От Гам Органика и от мен е Лица и добре дошли на нашето място, на което трансформираме грижата за дома в осъзната грижа за здравето на хората и околната среда. Какви рискове за здравето ни крият интензивните наситени аромати в някои почистващи продукти в козметиката, както и как да познаете дали един продукт съдържа естествени аромати или аромати с синтетичен изкуствен произход. Затова ще ви разкажа в следващите няколко минути. В предните ни две видеа си говорихме надълго и нашироко за алергените в почистващите продукти. И когато говорим за алергени, не можем да подминем темата, свързана с ароматите в почистващите продукти. Наистина, много често нашият избор като потребители за един такъв продукт се определя именно от това той как мирише. Дори много често хората така имат усещане, че колкото по-наситен аромат, колкото по-интензивен аромат има един почистващ продукт, толкова по-добре. Това обаче крие известни рискове за нашето здраве. Защо? Защото ароматите в почистващите продукти и в козметиката, включително, освен в почистващите продукти, са най-големите алергени. Знаете, че алергените са нещо, което непрекъснато провокира нашата имунна система. Затова е добре, разбира се, да ги избягваме. И тук аз искам да ви дам един пример за това на какво е подложена нашата имунна система всеки път, когато ние така избираме продукти с много силни миризми и държим на това всичко около нас да има аромат. Било то козметика, било почистващ продукт и така. Моя пример. Представете си едни кратки 20 минути от вашата сутрешна рутина. Вие ставате, отивате в банята, измивате ръцете, ползвате сапун, в който има някакъв добавен аромат. Оттам нататък миете зъбите, в пастата за зъби също има добавен аромат. Влизате под душа, взимате си душ, посягате към измивния продукт, който ползвате, било то душ, гел, сапун или там каквото ползвате. В този продукт също има добавен някакъв аромат. Продължаваме с шампуана, да речем, в който има добавен аромат. Ние като жени, жените така ще сложим и някаква маска за коса, ще сложим балсам или всичките там други наши малки женски тайни, които ни помагат да сме по-красиви, и във всички тези продукти има добавени аромати. И в рамките на тези кратки 20 минути от нашето ежедневие, ние вече сме накарали имунната ни система да се сблъска с толкова много алергени и буквално да работи на едни така големи, силни обороти. Затова представете тези 20 минути пък разтеглени в цялото ни ежедневие, в което нашата имунна система се бори не само с ароматите около нас, но и с всякакви други опасности за нея, които ни заобикалят. Естествено, че ние не можем да избегнем всичко в нашето ежедневие, но можем значително да минимизираме някои рискове за нашето здраве и за нашата имунна система, като просто ги отбягваме и правим това, което зависи от нас. И тук искам да кажа нещо много важно, което е хубаво така да запомните. Добрият продукт за вашето здраве, било почистващ продукт, било козметичен продукт, козметика, той не ухае силно. Той няма силна, интензивна, остра, наситена миризма. Колкото по-малко ухае един продукт, толкова по-добре е за вашето здраве.
Естествено, ние сме съвременни хора, нали, ароматите са част от нашето ежедневие. Те е доказано от векове назад, че могат да влияят на нашето настроение, дори и на комуникацията ни с околните, но оставете това. Ароматите, оставете ги на парфюма, на вашия любим парфюм, който ползвате. И наистина, когато говорим за почистване на дома, когато говорим за козметика, колкото по-деликатен е аромата или пък няма аромат, толкова по-добре. Това с ароматите и с алергенния ефект, който те имат, ще може да ви го потвърди всеки, който страда от ринит, има някакви хронични респираторни проблеми, като астма, например, или известни алергии. Всички тези хора ще ви потвърдят, че всъщност техните проблеми се обострят и се провокират драстично, когато те използват продукти, които са със силна миризма, или когато са изложени на действието на такива продукти неволно. Споменах такива хора и тук искам да ви благодаря. Искам да благодаря на всички тези хора, които имат такива проблеми и припознават Гама Органика като своята безопасна грижа в почистващите продукти. Благодаря ви, мили хора, за доверието. Аз лично знам колко е трудно, когато имаш такъв проблем, да подбереш правилните почистващи продукти, правилната козметика. Затова съм ви изключително благодарна за доверието, което ни гласувате. Разбира се, че такива хора с алергии, ринити, астми, както споменах, те трябва да подхождат много отговорно към избора си на почистващи продукти и на козметика. Но тук ми се ще да отправя своето послание и към всички онези от вас, които за щастие не са се сблъскали с такива проблеми. Защо моето послание? Защото аз съм на мнение, че грижата за здравето трябва да бъде най-вече превантивна. Тоест, нека се грижим за здравето ни, така, че да не стигаме до там в последствие да се грижим за това да решаваме някакъв здравословен проблем. Затова наистина е много важно да отделяте внимание и на всички тези неща, за които говорим в нашите видеа, свързани с безопасността на почистващите продукти, свързани с алергените. Когато говорим за почистващите продукти, за тяхната силна миризма, освен за уязвими групи, каквито са хората, страдащи от алергии, хронични респираторни заболявания, ринити и така нататък, трябва да кажем, че другите потърпевши от тези силни аромати са домашните любимци, бебетата, малките дечица. Затова, ако в вашата къща имате домашен любимец, имате малко детенце, имате бебе, моля ви, мили хора, внимавайте с ароматите в почистващите продукти, използвайте такива, които не са силно ароматни или по възможност дори и без аромат. Казах преди малко нещо, свързано с това, че обикновено ние има у нас схващането, че колкото повече мирише даден продукт и когато помещението, което сме изчистили, мирише естествено на този продукт, едва ли не е толкова по-чисто. Мили хора, не бъркайте нещо, което мирише на чисто с истинската чистота. Защо? Защото, повярвайте ми, производителите на почистващи продукти много добре знаят как ароматите влияят на нашия мозък, защото то е точно така. Те влияят на нашия мозък, създават определени асоциации в нас и много често, ако ни мирише на чисто, ние приемаме, че е чисто. Един аромат няма нищо общо с почистващата сила на един продукт.
и обратното, един продукт може изобщо да не мирише и той да чисти прекрасно. Затова как могат домовете ни да ухаят естествено, също сме си говорили в предните ни видеа. Можете, ако имате време, да изгледате и тях. Така, искам да кажа, не бъркайте аромата с чистотата. Един продукт може да чисти чудесно и той да не е ароматизиран. Наистина ароматите са нещо, което е много важна част от нашия живот и понякога, когато ние сме свикнали с така интензивни аромати, е много трудно да минем на продукти, които са без аромат или които са с естествен аромат. Аз обаче мога да кажа нещо от своя личен опит и то е, че както вкуса се възпитава, както вкуса към естествената, натуралната храна се възпитава, по същия начин се възпитава и усещането ни към ароматите, към естествените аромати. Тук така обичам да давам пример с натриевия глутамат в храната и една подправка така синтетична, изкуствена, която ние много обичаме да добавяме в храните си. Натриевия глутамат, знаете, това е една съставка, която се добавя в храни, обикновено в така наречените junk foods и в някои изкуствени подправки, от тези готовите, пакетираните, които се продават в магазините. Натриевия глутамат реално действа на мозъка ни и той казва: това е много вкусно, аз искам да ям от него още и още и още. Когато обаче преминете, така решите да се храните здравословно, да се грижите за здравето си и преминете към храна, която е подправена със свежи подправки, така приготвена по здравословен начин и така нататък, в първите няколко седмици, в които почвате да се храните с такава храна, тази естествена, така да кажем, храна, ви се струва така, с не много наситен вкус, ще използвам дори думата бозава, но така, когато се храним по този начин, с времето нашите вкусови рецептори се изчистват и ние започваме всъщност тогава да разбираме истинския вкус на храната и в момента, в който ни се предложи храна с изкуствени подправки, ние веднага хващаме тези подправки, те обаче вече в никакъв случай нито ни миришат, нито ни ухаят по този прекрасен начин, по който са ни хали, нито път храната, приготвена с тези подправки, ни е вкусна. По същия начин е с почистващите продукти. Когато използвате продукт с естествени аромати, в първи момент тези аромати дори можете да не ги усетите, или те да не са ви достатъчно интензивни, да не са ви достатъчно силни като аромат. С времето обаче, когато почвате да изчиствате всичките тези алергени, всичките тези синтетични аромати около вас, ще забележите как ви се променя обонянието и в един момент как започвате да усещате истинските аромати по абсолютно различен начин. Няколко пъти вече споменавам изкуствени аромати, синтетични аромати, естествени аромати. Да, ароматите могат да бъдат както синтетични, изкуствени, така и естествени. Естествените аромати обикновено са от етерични масла и именно такива аромати ние сме избрали да слагаме в нашите почистващи продукти, в почистващите продукти на Гама Органика. Този избор не е случайен. Първо, защото аз съм се убедила лично и всеки ден се убеждавам в силата на етеричните масла, в магията, която те имат, когато говорим за нашето здраве. Второ, защото аз наистина вярвам, че трябва да създаваме абсолютно безопасни продукти. Затова един от основните ни ангажименти към вас е да не добавяме изкуствени аромати в нашите
продукти. Естествено, когато говорим за етерични масла, трябва да кажем също, че с етеричните масла също трябва да внимаваме. Към тях също трябва да подхождаме с определено внимание. Те също могат да бъдат алерген. И ако вие знаете, че имате предразположеност към определена, за алергия, към определена активна съставка на някое етерично масло, разбира се, добре да го избягвате. За всички тези хора ние сме се постарали във всяка една наша серия да имаме продукт, който е без етерични масла, абсолютно изчистен от аромати, така че за всички хора, които ни се доверяват, наистина да имат избор, да направят добри избор за тях. Синтетичните аромати, те всъщност дублират, репликират структурата на един естествен аромат, но като всяко нещо, което е изкуствено, естествено, че могат да се доближат, но в никакъв случай не могат да миришат така, както един естествен аромат. Аромат, да речем, от етерично масло от портокал е един, съвсем различен синтетичен аромат портокал, да речем, който можете да срещнете в повечето почистващи продукти. Има един мек, сладък цитрусов аромат, другия аромат е остър, силен, наистина много малко доближаваш се до аромата на един истински портокал. Разбира се, много се говори по тази тема, свързана с алергените в ароматите. Затова и производителите на съставки се стремят да създават и изкуствени аромати, синтетични аромати, в които да са така наречените хипоалергенни аромати, т.е. да са такива, които не предизвикват алергични реакции. Така че да можем да кажем, че всички синтетични аромати всъщност провокират алергии. Да, има и такива, които са хипоалергенни. Как да разберете дали вашия почистващ продукт съдържа естествени аромати или изкуствени аромати и съответно дали те са хипоалергенни или не са такива? Няма друго решение, освен да четете етикета. Моля ви, хора, наистина четете етикета, апелирам за това. Когато аромата идва от чисти етерични масла, то тогава етеричното масло се изписва с неговото име. Т.е. тогава в състава на продукта ще видите изписано етерично масло от мента, етерично масло от гераниум, етерично масло от портокал и така нататък. Когато ароматът е синтетичен, се изписва с наименованието парфюм или фрагнанс. Можете да го срещнете, когато четете етикети изписани на латиница. Колкото до това, как можете да познаете дали един синтетичен аромат е хипоалергенен или алергенен или не, обикновено това по съдържанието, по състава на продукта, просто така не можете да го разберете. Обикновено в този случай производителите така се стремят по някакъв начин да обявят, че аромата е хипоалергенен, изписват го на някое друго място върху етикета или в някаква друга информация, свързана с продукта, така че начинът да разберете е просто да се поинтересувате наистина за този продукт и така да следите дали пише дали аромата е хипоалергенен или не е хипоалергенен. И така, накратко от днешното ни видео. Добрите за здравето ви почистващи продукти нямат силен, интензивен аромат.
Избирайте продукти с натурални аромати, избирайте продукти с деликатни аромати или по възможност дори избирайте такива, които не съдържат аромат. Особено това важи за хора с респираторни проблеми, за хора с алергии и ринити. Никога не използвайте почистващи продукти с остри, силни миризми, когато се грижите за домашен любимец, когато в дома ви има малко дете или пък бебенце. Също така не бъркайте аромата на чисто с истинската чистота, защото аромата на един почистващ продукт няма общо с неговите почистващи свойства. И последното нещо, на което искам да обърна внимание, е, че всъщност усещането за аромат се възпитава. Когато започнете да елиминирате постепенно изкуствените аромати в почистващите ви продукти, в перилните препарати, в козметиката, тогава с времето ще почнете да усещате истинските, натуралните аромати. Ще се промени вашето обоняние, наистина ще започнете да се радвате на съвсем друго усещане, не само за ароматите, но изобщо за света около вас. Това беше от мен, мили хора. Надявам се, че темата ви е била полезна. Ако сте намерили нещо интересно в нея, ако съм ви накарала така лампичката да ви светне и за това, дайте едно харесвам, един лайк, знаете, бутона харесвам. По този начин това е индикация за нас, че създаваме теми, които за вас са полезни. Това ни мотивира да продължим да го правим. Ще се радвам, разбира се, на вашите въпроси, на вашите коментари. Ще се радвам и да споделите това видео с всички ваши приятели, които се интересуват от темите за здраве. Благодаря ви още веднъж за това, че отделихте време за да ме изслушате. Благодаря ви за доверието към нашия бранд и към нашите продукти и до нови срещи!